И коста хора. И добре, ще нещо видео. Ето в нещо видео аз и брата ми ще играем 92 дена. Обаче модната игра. Тази по-трудна от реалната хора. В реалната съм оцелял с всичко брат хора снимаме, да снимаме. Ето тук пише колко. Гледаме кришката тук. Ама намалихме 100 цената кочеите. Между другото, хора, абонирайте се за канала, цъкнете лайк бутона и се абонирайте, защото това ще подкрепя и ще правим хубави видеа с най-добрите игри в света и ще се опитаме да играем трудни. Всичко аз хайбор. Ето, дай. Не знаеш тук да скриш, ти си ги скриш. Помпата нали път нощта. Ма ги убила от първия. Той съм убила сайка с първа. Радка, вземеш револвера. Да, снимаме. Всеки един червен жест от хората. Да, не безплатно. О, да. Чакай, аз искам лети. Моля, лети. Добре. За клипа аз. За клипа. Сега ще стане златен. Не, той няма да се смени. Взимай. Благодаря за помпата. Ако се пани кино и годай на мен. Не помпа, сигурна помпа. Ту съм помпа да. Да, ма тази дава и килла. Бронята е много яка, нали? Ага, и имаш разпределение. Давай да апгрейдим и огъня. Чакай, просто. Мати мамка! Ей, хора, много дразни този. Намалям го, малко го намалям. Взех и кожа. Да те намеря ли? Мамка му, то си идва. Не. The fire has gone. Абе, огъня го няма. Ама аз сложих дърва. Спокойно. Сложих дърва. Буквално хора.
На кой да го пълни да ходя с това? Още малко. Не помня, сега аз. Дай, ще го направя. Дай скоро. Млади мамко. Хора, аз съм червени и други чисто ще карам. Кутен се, там има нормално. Първо ще ги събера всички. Айде да ги всички. Например, орел. Giant, как? Да, как се помня. Червен драгон горива. Кинлай! Да си взема кинлай? Да, аз те виждам. Ти си преди тете, нали? Аз ги бия тук и двамата. Брат, искаш ли кинлай? Добре, идем. Червенка! What the fuck? Брат, аз имам два честа. Не хвалям. Патлака! А ти пък пасукака. Пасука. А два пъти имах и аз пасука. RPG. Имам RPG. Тука си патрона. Пака. Ето, обаче не знам къде да го какво ще човек? Какво? Това е патрона на пасуката. Да, обаче не знам как да се... Ако си иска. Виж как се убил вълка с пистака. Взимай ти RPG. Взимай RPG. Знаеш ли колко патрони са тази пистака? Усяги на уредата. Какво? Умирам. Чакай. Аз те виждам. И още брат е. Детето ме остата. Детето? О, да, аз забрах детето. Тока мей. Забрах да се харта. Аз ти няма там. Брат, време да го убием. Вижте. Убихме зверя. Детето го убихме. Замерям. Много по-тихо убивам зайка. Ми дава бъни фута с първа. Два бъни фута ти даде, бе. Два бъни фута. А, не, единия е моя, бе. Пак. Единия е моя. Огладен за... Yes. Ти вгрейни огъня. Аз ходя да събера това. Призна. Хора, много болно се зарежда. Грета херана и той направи така. What the fuck? Къде аз виждам я? Ай, ходя назам. Не пука да ще да ме... Ето. Лоша, бре. Аз имам патрак.
Къде сте? И аз не знам къде са. Идете. Къде е? В капан съм. Ето. Нямало и си пък. Маренго. Той го пръса. Не искате са Те са гръцнали. И дай моите вълци се кръснаха. Big Game Hunter. Баш ли пръса? Ай! Аз си вземам малко кожата. Детето ти си вземе. Отивам шофера и Golden Chest. What the fuck? Мотата вземаха. А детето не е по-голяма. Има райфъл, обаче после ще го дам, сега не може. Ограда. Мислех, че червен чест, обаче. Ей го червения. Къде бе? Ама аз съм го отворила. Умрах. Браво, сега трябва да търся бандажка, бе. Детето плати и прави и плати. Това е моя сума. И се пътоматихме за нас и спасихме една сестра. Как? Ако не трябва да се съмнине и го рана се догони. Да не гоним, аз съм казал, бре. Голяма проценти. Чакай да го заредим малко. На 1%! Дай! Ево. Яленчето Бамби. Брат, искаш ли да продължим на Саво? Не. Брат, знаеш ли какво? Да, най-много кръв бя и хънгъра ми на 0% и рана ме уби. Добре, хора, почваме от начало. Само един път, давай. Айди! Факамен. Така. Ще ми черели кришката. Ивчо, събира дърва просто. Просто събираме дърва. Не трябва да спасим тесата много бързо, защото се става... Събираме дърва, апгрейдваме го на макс. Аз ще спася всички деца. И ти, ако искаш, ако намериш помпа или някакво друго оръжие, и ти ще ми помогнеш. Хора, ще се върнем, когато го направим. Хора, апгрейднахме го, но не знаем дали е това макс левела. Ето, мак левела. Това е макс левела, сега можем всички да се спасим. Какво прави? Коста бе, Бамби. Бегай. Бамби. Брат, имам да взема една микроволна да направя. Това е. Дето да видим кога ще свърши неща. Да, по-лесно. Ако става много бързо, ако пише, че нощта идва, веднага бързо към лагера. Има един често близо до лагера. До един самолет. Не е там. Не видя ли къде тръгнаха? Не там. И ще видиш един самолет. Но ми се падна патлак. Обаче патлака го няма. Ай го е. Има и патлак. Платака си крива от теб. Патлак е за него.
Ето го платака, много ме е разно. Платака? Не може да кажа. Между другото хора, брат ми на 5 години. Аз съм на 11. Аз мога да казвам 11. Ето. Вот. Много бързо убих сайта за... Чакай, Сандана. Папам. Хайде бе, 101 сайта не ми дава си бомбанифот. брат, стивам. Стивам, при първото дете, ето аз съм попълна. What the fuck? Абе, що не ми делайте си бомбанифот? Ай, сега спатлата ги почвам. Платлака много лесно. Не. Ела тук и помогни. Аз ги събирам всички лъци. Ела ти ми. Ма платлака ми е на 6... Има 6 патрона. Защото убих Сайк, Сабанифот и Вълк. Аз ги спасявам тук деца. Не му трябва помощ. Не ми трябва помощ. Аз съм спасявал всички деца. Обрекорално казахме, че това е пуска. Вече имаме пушка. Буквално хора. Хора, продължаваме. Искам умря заради Елена. Когато ми пъмна играта ме уби. Капа на лъв. Кипила играта. Ама играта не бързо. Ще потъча бандаж. Една минута остава. Където е Елена? Ай, като дойде Елена, какво ще ми стане? Елена, ти нищо няма да ми стане, като ми дойде. Просто ще гледам. Като не е гладен, много е бавен. Болница! И си има много ревайв. И си ме ревайв на самата така не е ден, като си бъдня пера, ще идва и си това. Много ревайвите. Той идва. Ще те набрие, май. Няма да ме набрие, той не може. Ще стане ден. Той ще стане ден, ай, не съм. Къде си? Еленко. Бамби. Елената моя домашна любима хора. Спокойно. Нищо няма да има той. Ой, още една болница, брат. Браво, бе. Виж ги как са се събрали. И трябва да го убиеш. Буквално ще ги пръскат. Много с патрони. Чакай, то ще го пръснем. Да, може, защото много бързо те убива. И колко алфа кожи, колко храни. Охо, два дете има алфа кожа. Млади момко, колка. Гейм Хънтър. Това е Гейм Хънтър, брат. Ето нямато ославяме си бъдеце, само червени. Ще отваряме само червени честове. Защото червените дават кинлай и помпа и Паднах в капан. Отивам да те ревайвна и се тръгвам вкъщи. къв.
Ойл барел. Намерих ойл барел. Ама ети гребнахме кемфарера. Ама ако вали дъжд, ти не си искаш. Дай бе. Ойл барел. Добре, брат, 4 секунди става. Ей, се идва да те реважда и бързо към лагеря, чуй. Добре. 30 секунди. Много бързо. Трябва да холдвам бандажката. Аз ще ги намеря. Аз ще намеря. Стой. Не бе, ти оставам. Ай, двамата после да спасим другите деца. Брат, аз мога да направя както не си пила ограда. Риска си ти. Не, стои. Няма да правим нещо така. Ела да погледнем и трактовете. И когато стане... ама ние ще спасим всички деца. Хора, лайкнете видеото, ако мислите, че ще спасим всички деца. Когато стигнем ден 20, тогава ще свърши видеото. Защото тогава ще спасим всички деца. Нали? Да. Имаш ли... О, не, ти нямаш извънземното оръжие. Нямаш компаса. Набързо трябва да си взема нещата и бягам бе. Чичо! Ела ме е още, когато става да тръгваме. Ела се има. Ай, направо отиваме като търсиме. Да, отиваме. Ти погледна ли къде е детето? Не. Съвсем чисто. Булта интерес. Ако се пани с това, как се ям видео, защото аз ще правя. Стронкак вече може. Бягай. Аз имам стронкак. Да бягаме. 10 секунди, бе. Ай сега. Ще се закача. Коста, брат. Няма. Не, тръгва си. Ай, бързо. С гутак са си губиме. Не сте стронкак. Не дей стронкак. Много тъп. Брат, айде. О, черен час. Гони съм. What the fuck? Мен ме гони. Пак гонят ме много вълци. What? Бегай. Аз ще го застрелям, Умирам от глад. И аз смирам. Банда, що не е местите? Отивам се към набързо идвам към теб. Аз съм Big Game Hunter. Бати са бъгнали. Мечки са бъгнали. Не съм отварил червения цвет. Това е много право. Няма да има лагер. Писта. Айла, помоги. Пръсни го си. Ай, сестро, как се? Не, бягай, той ще преследва тебе. Бягай, брат, бягай.
Бягай, събий си с война. Строгат! Гони ми човека! Брат, ако оцелееш, намери бандаж. Аз ако не оцелея... Брат, аз съм пазен, ама съм гладен. Ти спасен. Пъни си. Йоу, много съм гладен и пак ще умра. Нищо. Аз се съм карал, чисто. Убили ли уния? Чинай. Това са колончистите. Чинай. Хайде, тук бе. Ба, ще взема бандаж. Ако не съм в болницата, си. Остави се, ще ми купата храна. Да. Той ти каза, че изсипам да. След 30 секунди. Аз съм на една трънка гладен и умира. Аз ще спаса, нали? Аз съм на храна. Как съм? Умрах по терена. Ба, ти ско правиш тук, бе? Ко правиш? Аз ги бия тук. Ба, убийте. Ревайвах се, къде умря? Ти ти остата? Давай, докато ми се. Това. Ай, с контакт. Буквално какво е? Обаче огъня. Огъня! А колко процента? Или изгаснал? Изгаснал е. Имаше един опа барел, хотим да го вземем. Аз си бирам гигантско дърво. Давай, аз ще взема ойл барела. Ойл барела е много силен, ще помогне. И го обаче има пазещо. Мамка му. Проследвам. Али бе, това си бирам дърво, кога се падне. Идвам. Падна. Паднах в капана и съм на една плюмка кръв. Буквално ям. О, на 15% батерия сме хора. Ето един ай, готово. Виж колко дърво. Искам те терусна дам. Ба, още малко става нощ. Явим последното дете. Последното дете е натам. Хора, когато стигнем ден 20 и спасим последното дете, тогава ще се отчуе. Ела, къде е? Какво? Той се дави. Ела, ще те измъкна. Тези патрони са разрезат. Добре. Гони колончисти! Тук не знам дали има новият апдейт, има ли го тук? Да, метеорита. Хора, когато спасим всички деца и стане много дена, тогава приключва. Там става много добре. Да, ще стане много добре. Когато станем 20 ден, не сега.
трета частта. Пум, пум, пум. Солто чете от края на палатката на първо чете. Сигурно бъде. Глас, вреден се. Какво бише, Елена, бе? Какво правиш? Кой бише? Помислих, че бише Елена, защото Елена прави крещи. Здрасти, ще убил вълка, а песта не покосна. Изкъсва. Той почти ни направи 20. Не, към 4 18 ден. Ден. Хора, още малко и сме готови. И съм те спасала от първите. Така. Аз ще нахрана. Отивам към последното дете, където ще е много трудно. Първо в последното дете има 6 месеца. 6 мечки, хора. Как ще ви поведа? Аз съм слабак. Help me. И ще ела да ми помогнеш. Ти ще ми помагаш. Ти само ядеш. Тук съм гладен. И съм... Наяй се до край и ела и ми помогни, защото да успея да го спаса. Ай, ще взема и бандажки, чули. Та може и да ще ревайваме. Голден час. Отварям голден час. Браво, аз вземам тук метките и други неща. Лото града. Загрещени микротипи, само бандажки. Метките, 2 бандажки имам. Мечка! Ама не в черното. Не в последното. Ей го последното. Брат, ти не можеш да ги убиеш. Кой ти каза? Ако искаш ли да дойдеш да ми помагаш? Само да слуша оградата. Добре, обаче има 10 секунди. Трябва да се прибере. Той сега стана нов. Той биди! Прибирай се към лагера. Аз съм към лагера. Мечка почна да ме гони. Мечка сказахме не. Брат, аз имам флаша и книжно. Аз нямам браслет. Само и трябва да спасим последните дете, иначе няма да успеем предизвикателството. Предизвикателството е да оцелеем поне 20 дни и да направим и да спасим всички деца. Бъдне се. Ама той той се пуска да ги няма, той е естествено. Ще използваме всичкото време. Ще наедем малко. Защо хора, когато са хилвани, не ни дава хънгъра? Кулчиста мама, отзем кулчиста. Добре, брат, пехе. Това я добре, я ще идвай. Я ще идвай. Он я пък идва май. Идва. Ще обикалям. Ще обикалям. Идвам към детето.
Друг е Берпел. Брат, дай си да се лева. Може ли да не... Добре. Още един Берпел. Двамата имаме Берпел. Брат, днес като трябва да убиеш. Тя малко иска да се почива. Тя плува тази смичка. Риба.